Здравейте, с новините по света и у нас. Започва разпределението на ваксините от втората пратка, която пристигна в страната. 25 000 дози трябва да стигнат в регионалните здравни инспекции у нас. 4900 вече са във Варна, за да бъдат разпределени в Североизточна България. 5000 бяха посрещнати в Бургас, за да бъдат разпределени в Ямболска и Сливенска област. А 4850 пристигнаха в Пловдив, откъдето ще тръгнат към Пазарджик, Хасково, Кърджали, Стара Загора и Смолен. В пети район, който е с център Пловдив, ваксините от първата пратка са се оказали недостатъчни, защото има много желаящи да се имунизират, каза директорът на РЗИ Пловдив, доктор Ваня Танчева. Продължава вакцинирането за фаза 1. В този месец пак ще е динамична ситуацията, защото ще се налага да включваме и от следващите фази вероятно хора, но това ще бъде след като бъде разпоредено от Министерството на здравеопазването. Интересът е голям, да се надяваме, че така ще се запази и да се обхванат колкото може повече колеги и въобще хора, работещи в лечебните заведения извън тях и в извън болничната помощ, за да може да са спокойни, когато си вършат работата. Около 70% от хората, които са вакцинирани, чувстват болка на мястото на обождане и това е най-честият страничен ефект при имунизацията с ваксината на Pfizer и BioNTech. Това обясни алерголога доцент Мария Стаевска в Денят започва. До сега няма доказателства ваксините да са противопоказни за хора с типични алергии. Изключение правят тези, които са имали силна алергична реакция при предишни вакцинации. Все още не се препоръчва, примерно това, което на ние алерголозите правиме, тестуване, подготовка. При такива пациенти просто се препоръчва да не се вакцинират, но само при тях. Около 30% от населението на Европа реално има алергии. Ако всички не се вакцинират, това абсолютно би компрометирало вакцинационния план на държавите. И в никакъв случай не е показано. Тоест, в никакъв случай пациентите, които имат топични болести, говорим за астма, алергична хрема, алергичен конюктивит, хранителна алергия, инсект алергия или медикаментозна алергия не са противопоказани. Президентът Румен Радев започва консултации за предприемането на необходимите мерки за провеждането на справедлив и прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на българските граждани, съобщиха от президентството. Държавният глава ще се срещне с представители на здравните власти по-късно днес. 1029 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10774 теста. Това означава, че 9,4% от изследваните са заразени. В болница се лекуват 4405 пациенти, от тях 411 са в интензивни отделения. Излекувани за денонощието са 2213 души, а починалите са 157. Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрение на ваксината срещу коронавируса на компанията Moderna. Предварителната среща на регулатора в Амстердам завърши без резултат, като причини не се посочват. Дискусиите ще продължат в сряда, когато може да се очаква решение. Европейската агенция по лекарствата си е поставила крайен срок 12 януари за издаване на препоръка за препарата на Moderna. Положителното решение за ваксината на Pfizer и BioNTech беше взето на 21 декември. Англия е под нова обща карантина до средата на февруари заради нарастването на случаите на COVID-19 и риск от претоварване на болниците. Без решителни мерки здравната система ще се окаже претоварена след 21 дни, посочи премиерът Борис Джонсън. Новата карантина означава затваряне на училищата. Хората могат да излизат само в крайен случай при отиване на пазар, на работа, за лекарства или при лекар. От края на декември на острова не работят магазини за стоки, които не са от първа необходимост, ресторанти, барове и кафенета. В понеделник Великобритания отбеляза над 50 000 новозаразени за седми пореден ден. Шотландия по-рано нареди да се стои в къщи, Уелс затвори повечето учебни заведения до 18 февруари, а Северна Ирландия удължи периода на дистанционното обучение.
Ключови частични избори за две места в Американския сенат се провеждат днес в щата Джорджия. Изходът ще определи баланса на силите в горната камера на Конгреса. Досегашните двама сенатори и републиканци от Джорджия защитават местата си срещу двама демократи. Ако статуквото се запази, републиканската партия ще има 52 от общо 100 места в сената и ще може да блокира инициативите на бъдещия президент Джо Байден. При пробив на демократите, двете партии ще разполагат с по 50 представители и тогава право на решаващ глас ще има избраната за вице-президент Камала Харис. Демократите вече контролират долната камера, битката в Джорджия е оспорвана. Избраният за президент Джо Байден се включва в кампанията в щатската столица Атланта. Държавният глава Доналд Тръмп е в Далтън за последния си голям митинг преди да напусне Белия дом на 20 януари. Турската полиция използва сила срещу студенти и преподаватели, които протестираха срещу назначен от президента Ердоган нов ректор на престижния Босфорски университет в Истанбул. Част от демонстрантите се укрепиха в сграда на кампуса и влязоха в сблъсъци с силите за сигурност. Недоволството е мотивирано с нарушение на академичните свободи и продължаване на недемократични практики, започнали след неуспешния опит за метеж преди 5 години. От тогава властите арестуваха хиляди научни работници, интелектуалци, журналисти, държавни служители и военни. Критиците виждат разправа с дисиденти, властите твърдят, че укрепват сигурността на Турция. Новоназначения ректор е първия външен за университета от военния преврат през 1980-та. Според турските медии, той е бил кандидат на управляващата партия на Ердоган на парламентарните избори през 2015-та. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. Павлета Терзийска има думата сега, за да ни каже какво време ни очаква. Добро утро! Добро утро! Дъждът спира в предстоящите часове. Вече ще спре да вали и в източните райони от страната, но ще има и сняг в близките дни. Къде точно? Вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес облачността ще се разкъса и намалее до слънчево. Предстои и в източните райони валежите съвсем скоро да спрат. Температурите тази сутрин в повечето места са между 3 и 8 градуса. Вятърът още преди обяд в цялата страна ще се ориентира от запад-северозапад и ще бъде умерен до силен, но до вечерта ще отслабне. Максимални температури днес между 9 и 14 градуса. Сега ще видим и максималните температури. Ето ги и тях. А на места в планините в сутрешните часове все още ще има валежи предимно от сняг. Но облачността от югозапад бързо ще се разкъсва и намалява и след обяд вече и там ще бъде предимно слънчево. Ще е много ветровито обаче с силен до бурен вятър. Утре облачността над страната отново ще се увеличи, но чак вечерта ще завали дъжд. Валежите ще продължат и в четвъртък и петък, но с очакваното понижение на температурите в петък, в Предбалкана, по високите котловини полета на Западна България, в Добруджа и Лудогорието ще завали сняг, ще бъде и ветровито. В събота вятърът ще отслабне, но ще остане сравнително студено. На места в югозападната половина от страната ще превалява дъжд, а в планините и планинските райони сняг. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.